след това и Цветелина Пенкова. Как едновременно Европа си поставя за цел някога да сме живи и здрави след доста години, но все пак има такава година посочена, да има нулев отпечатък, в същото време цените на електроенергията да са поносими и икономиката на европейските компании да бъде конкурентна. Тази зелена сделка, за която говорихме, тя не изглежда ли, как да кажа, не в крак с ситуацията, в която се намираме в момент? Ние от вчера или от днес дискутираме зелените политики и България ги въвежда през годините. Разбира се, за първи път Европейската комисия си поставя амбициозната цел през 2050 година. И може би от тук трябва да започна с първата си ремарка. Ние не си поставяме за цел, т.е. Европейския съюз не си поставя за цел днес или утре да реши въпроса, а това е един преходен период през 2050 година. Същото обаче се случва на други места. В африканските държави, в азиатските държави, в Русия, в Съединените американски щати, те също говорят за зелен дневен ред. Т.е. въпроса на критиците към зелената сделка не е много адекватен, защото ние няма как да избягаме от дневния ред на света и на глобалните въпроси, които ни занимават. Но тук ме върнаха на същинския въпрос за целия Европейски съюз всъщност. Много пъти Европейския съюз решава нещата на парче. Говорихме за финансовата криза, мога да отида към миграционната криза и към другите кризи. Тоест, през годините сме били свидетели на един Европейски съюз, който не просто е на две скорости, а имаме Europa la carte. Всеки си взема това, което му харесва. Днес много добре се говори за заключенията на Европейската комисия, как трябва да се справим с високите цени на енергията и безспорно едно от решенията е да се обединим заедно като Европейски съюз и да поискаме да купим газ на по-добра цена, защото количествата респективно ще бъдат по-големи. Но как това се случва, когато една Унгария може да отиде да се напазарува газ самостоятелно от Русия? Как това се случва в Западните Балкани, когато една Сърбия може да направи абсолютно същото и да подкопае всички усилия за общ подход на Европейския съюз към Западните Балкани? Това са все големи въпроси, които ни навеждат на мисълта, че реформата в Европейския съюз е наложителна. Много малко се говори в България за конференцията за бъдещето на Европа. Точно конференцията за бъдещето на Европа трябва да постави тези теми на дневен ред. И от сега да ви кажа, аз знам какво ще каже съвета. Съвета винаги казва едно и също. Това, което правим в момента, е достатъчно добро. То е ясно и не трябва да се променя Европейския съюз. Знам какво ще каже Европейската комисия. Тя ще застане някъде между парламента и самия съвет. Но знам какво трябва да направи Европейския парламент. Какво? Да поиска задълбочени реформи. Да поиска истински енергиен съюз. Да поиска съюзи, в които заедно може да излизаме от тези предизвикателства. А преди това, да използваме и френското председателство. Освен да си говорим за възможности, които той иска да даде през ядрената енергетика, да поставим ребром въпроса и за автономията на Европа. Защото се вижда, че европейската автономия беше подкопана. Ние сме твърде зависими от Китай, от Индия. Ето тук сега ресурси. Въпрос на нашия колега господин Кючук, тук е и Цветелина Пенкова от Европейския парламент. Много пъти чухме и господин Маринеско казва Европейския парламент. Какво изобщо може да направи една такава институция парламентарна, когато става въпрос за пазар на цени? Може да проведе политическа дискусия и това е ролята на всеки един парламент. Може да изслуша Европейския комисар, нещо, което се случва често, заедно с това в ресорните комисии, може да проведе задълбочени дискусии. Но нека се върна на няколко момента. На оценката и на мнението на професора, който каза, че няма как Европейския съюз да наложи на Унгария и на Полша. Тук не мисля, че говорим за налагане на дневен ред, налагане на политики, защото ясно е, че в настоящата ситуация, в която се намира Европейския съюз, на полуразхлабена федерация, не може да искаме повече от институцията на Европейския съюз. Всъщност те направиха две много важни неща и по време на пандемичната криза и на енергийната криза. Те даваха възможност на националните държави да се избират спокойно, да се избират свободно от един каталог. Каталог от мерки, които могат да бъдат наложени на национално ниво. И мерките бяха ясни. Краткосрочни, дългосрочни и средносрочни. На някои държави си предприеха мерките. Ето виждаме в Румъния, аз знам и други примери. Държавите от юг, Испания, Португалия, Франция, включително и Гърция, направиха конкретни стъпки. Дали ще бъдат обезщетения, дали ще бъдат ваучери, дали ще бъде намалено ДДС-то, бяха предприяти конкретни действия. И тук не може да виним кой знае колко е Европейската комисия. Важното е, и това е в най-голяма сила важи за България, да бъде вземато най-накрая това решение, къде искаме да вървим ние. Не да се лашкаме от едната страна на махалото до другата страна и да говорим един път за важността на ядрената енергетика. Аз не съм скептик,
Но казвам, че имам и някои съображения, защото днес, ако трябва да вземем оценка на въздействието, оценките вече не са само национални, те са трансгранични. Ако трябва да построим ядрена електроцентрала, трябва да питаме за съседите. Трябва да питаме и Австрия включително. И австрийците ще искат от нас оценка на въздействието. Второ, това е въпрос на сигурност. Тук не говорим просто за енергетика. Аз не съм енергетик, аз съм политик. Обаче това е въпрос на международни отношения, на дипломация. До каква степен горивото е сигурно, до каква степен то може да бъде преработвано, съхранявано, все важни ключови въпроси. И от друга страна, вижте какво правят балтийските държави с Балтийско море или Северното море. Как те използваха техните възможности на офшорните зони? Не спомнете една реплика, която между другото се набила в съзнанието на много българи, на премиера Борисов, който казваше: аз мечтая Черно море да не бъде поле на военна интервенция, а да се разхождат яхти там. И аз мечтая да има платформи, да може да бъде използване слънцето, да може да бъде използвана водата на българското Черно море. Калуян и по този Стайков начин да бъде част от енергийния микс, всички тези възможности, които България определено ги има. Реалистично. Но решението ли е трябва това да бъде вземато. Господин Тодоров, нещо да, хубаво, но да не е много скъпо. Да. Хубавото ще го определи времето в интерес на истината. В момента ние изживяваме технологична революция. Не знам колко го оценяваме, но това се усеща и някои държави вече са в тази технологична революция. И не е нужно България да използва целия потенциал, когато разполага с потенциала на Европейската комисия, когато разполага с партньорски програми. И много от държавите, включително Германия, една от най-активните участници в този процес, разработва партньорски програми с държави като Норвегия, с Дания, с Швеция. Тоест използва това европейско ноу-хау и финансирането, което го е създал Европейския съюз, за да се определи къде се разполага до 2050 година. Ясно е, че голямото решение, тежкото решение не може да бъде взимато сега и днес и то не е нужно да бъде взето. Но трябва да знаем, че имаме посока. Извинявайте, но ние не можем да продължаваме да говорим, че това, което го имаме като даденост в мините, то е добро за нас. Не, то не е добро за нас. Ние трябва да търсим технологични решения, които са достатъчно сигурни, възможности за хората, които работят в мините, специално в Маришкия басейн, да им обясним, че има възможност за преквалификация. Не, Европейския съюз не ни наказа. Европейския съюз не даде възможност, включително да направим дерогации. Даде ни финансови възможности. Сега ще посредством видим плана за възстановяване и устойчивост и посредством инструментариума, от който се възползва същата тази Полша. Но да ви дам добрия пример на Полша. Там в момента има тежък политически дебат между управляващи и опозиция, ма по всички въпроси. Като започне от конституционни, мине се през граждански права, но по един съществен няма. И това е икономическото развитие на страната. Как така станаха, че всички синдикати, бизнес организации, политици седнаха на масата и казаха: ние ще си решим въпроса с мините, който е много по-голям за Полша. Сега ще видим с България. И го направиха. Тоест има политически консенсус по важните стратегически въпроси за страната. Едно допитване. Въпросът е енергетика, постоянно изречение. Господин Кючук и всички останали. Въпросът е енергетика на България, трябва национално стратегическо мислене. Не работа на парче, не действия, които са от днес за утре. Прекъсвам ви тук, за да го видим. При дати, които в момента дори не си спомням историята на всяка от тези дати, но това са 2035, 2038 и 2040. Господин Кючук, според вас максимално ли трябва да удължим този срок? Не, ние трябва да кажем какво искаме да направим. Защото е ясно, че основният критерий за това дали ще получим огромни средства, това наистина са огромни средства, 50 милиарда ще влязат в българската економика и това е 10% от брутния вътрешен продукт на България. Но хората ще кажат да, но на цената на моето работно място. Това е комплексен въпрос. Не трябва да го гледаме само едностранче от гледна точка на енергетиката или от гледна точка на работните места. Готово, като говорим за среда, говорим за следващите поколения, говорим за възможности. Ето пък, ако загубим от там, от други места и за други възможности, да кажем, по плана така наречения Renovation Wave, където ще бъдат зададени десетки хиляди работни места. И нито говорим за енергетика през цялото време, но никой не каза дума за енергийна ефективност. Защото голяма част от ресурсите на Европейската комисия са струпани и върху енергийната ефективност. И умните общества не говорят просто за енергетика, а говорят и за това и как да направят своите сгради по-малко енергоемки. И как да направят своята индустрия по-малко енергоемка. Нека да бъдем ясни с това. Българската економика е много енергоемка. И за това въпросите. Не мога да се съгласим. Въпросите, да, въпросите, въпросът с този огромен проблем пред нас е много комплексен. Първо, трябва да им бъде обяснено на хората, не да играем с техните страхове. На мен ми е омръзно да слушам политици, Цветелина не е между тях, които
са толкова назадничеви в мисленето, а и виждам хора в обществото, които са толкова напредничеви. Вместо да гледаме възможности, ние им постоянно им казваме, нека да се върнем към стария вариант на управление на българската икономика. Извинявайте, ние не искаме социализъм в управлението на българската икономика. Това, което чувам, че се прокрадва като вариант да бъде направено просто едно голямо предприятие и тези хора, които са в Маришкия басейн, да бъдат преместени от едното място в другото място, това не е икономика на 21 век. Нека да се върнем към реалността и към принципите на пазарната икономика. Кое общо е обявено в рамките на 200 милиона за потребителите на газ? Съжаление, този мораториум поставя повече въпроси, колкото дава отговори. Казвам го съжаление. И второ, което е принципна позиция на моята политическа сила, беше изразена. Виждаме сериозните опасения на Брюксел. Сериозните опасения на Брюксел, че тези въпроси не се решават с мораториум. Знаете, за Европейската комисия ролята на регулаторите е изключително важна. Това е едно поле на автономност, където експерти трябва да решават. Нека да припомня само, че не политиците взимаха решение за сертифицирането на Северен поток 2, а всички политици казаха, това е в компетенцията на германския енергиен регулатор. Те ще решат този голям геополитически възел. На база на техните оценки ние ще решим. А е много важно такива решения да се предприемат само единствено на база на Конституцията и на нормативната уредба на България. Иначе съм напълно съгласен, че решение на парче, смяната на един човек с друг човек или на един орган с друг, ако не се променят принципно правилата и не се направи дълбока реформа, е безсмислено. Прави са вашите зрители, като оценяват. Част от мерките наистина са национални и беше дадена такава възможност на националните правителства. Други са европейски. На мене ми се иска да бъдат повече европейски и работя всеки ден за това да има общи европейски регулации и Европейския съюз да бъде силен на глобалната сцена, което определено е много свързано с въпросите на енергетиката. От друга страна, за големите въпроси, за големите реформи е нужен политически консенсус. Вместо да гледаме постоянно назад и да казваме как не може да се случва, да гледаме добрите примери. Днес една Ирландия е много по-богата и много по-силна в рамките на Европейския съюз, една Великобритания, която извън Европейския съюз не може да влияе на процесите и няма своя ясен профил. Докато една Ирландия знае какво прави, как се устоява интересите. Добрите повече примери съществуват. Общи решения, повече общи решения, повече действия, повече разум и обединение в името на национални каузи, което включва и обединение на целия потенциал на нацията. Такъв тип въпроси се решават само през благодаря. Това.